Благодаря, господин председател. Господин Минчев, 6 месеца. 6 месеца размахвате проект за Конституция, водите разговори, нито веднъж не говорихте с нас. Не само с Има такъв народ, не говорихте с БСП, не сте говорили с Възраждане. Сега се сетихте да ни канете за разговори. Да влезем в тая комисия, да ви легитимираме глупостите. И това глупостите не е някаква обида, защото всички професионални експертни организации казват в прав текст, че вие сте натворили глупости като проект за Конституция. Малък въпрос. Президента Радев точно на вашата формация ви беше супер, когато Кирил Асен бяха служебни министри и уволняваше хора по виригата. И служебното правителство беше прекрасно. И Кирил Асен излязоха от него. И Радев беше супер. И трябваше да го подкрепим нашия президент, което и направихте. След това, когато каза, че сте шарлатани, каквито сте, стана сатрап. И виновен за това, че парламентът не излъчва правителство. Вие нали минавате за демократ? Нали една от основните постановки на демокрацията, постулати по-скоро, е разделение на властите, съдебна, законодателна, изпълнителна. Какво е това малоумно и противоконституционно предложение служебен премиер да бъде председателя на парламента? Върхът на иглата в законодателната власт да бъде начало на изпълнителната. Вие трябва да се скъсате дипломите, да ги заровите и да отидете да копате картофи на село. Като не съм убеден, че се справите с тази задача, защото не знаете мотиката и лопатата от коя страна се хващат. Така че ако обичате, спрете с тъпите предложения, защото има елементарни неща, които са разбираеми за всеки български гражданин, който не е юрист, а видимо са тежка материя за вас.